в друг район на България. При Анелия Веселинова, тя ще ни срещне с един близо 80 годишен възрастен мъж, който оказва се вече под ударите на полицията и прокуратурата, съден е за бърконьерство, защото ходил да си търси дърва за оглев. Да си запали печката. Родопското село Забърдо, известно родопско село, кмета се е намесил в тази несправедливост, такава каквато я виждаме и ние на първо четене, защото всички институции са се впрегнали да унищожат и да накажат бракониера, който виждате от дясната страна на Анелия. Анелия, разкажи ни цялата тази история. Че и други незаконни сечи, както се казва, не просто не са наказани и порицани, а напротив. Да видим какъв е случай, Анелия разказва. Добро утро. Добро утро от Забърдо. До мен сега е Асен, всъщност той е главно действащото лице в нашата история. И нека всъщност да ни разкаже. Кажи ми какво се случи, защо отиде да ги сечеш тези дърва, откъде? Май препитни кмета, вика, отива да ги събере, са готови и като да позволите, ще дадем да си ги прекараш. Това е. А те къде бяха тези дърва? Ами там, паднали изтрушените бяха. Паднали изтрушени в ливадата? В ливадата, да. А ти сам, знам, че си така с първа степен инвалидно, сам ли успя да ги измъкнеш тези? Не, двама човека, он е дето, един дето го фана горските и резеше на камарите, други резеше, аз съм инвалид, аз не мога да барам нищо. А те всичките тези дърва са, всичките тези дърва са изгнили? Да, изгнили са, аз така. Той, виждам, че се притесняваш доста. От какво си оплашен? Кога съм плашен? До сега не съм така да ме телевизия снима и такова да имам разправие. Смяташ ли се за престъпник вече? По-бар си купил дърва, колкото така нам разказат. Смяташ ли се вече за престъпник? Кога да сметам? Съм направил тогава, съм закалил човек, така му разказват нагоре-надолу. Чувстваш се, все едно си заколил човек. Но така е. А всичкото това е, защото той няколко пъти, поне десетина пъти се е опитвал да вземе позволително, за да си докара дървата, защото, вярвайте ми, тук в село Забърдо, зимата вече е на прага, хората палят печките си. А той е събрал дърва от тези, които са паднали по време на снега и сега прокуратурата всъщност го разследва. Горските все още не са му направили акт. Въпрос към господин Фурлански, който е директор на дирекция по горите в Смолен. Всъщност, това ли е най-големият контрабандист? Добро утро. На човека не е съставен акт. Проблемът тук е, че той е получил уверение да почне да сече дървата, че има документ. Четох доста материали, малко се спекулира по случая. Излишно притеснение се създава на човека. Но го разследва прокуратурата? Такава е процедурата. А дървата наистина ли са лошо качество, изгнили, паднали от преди години от снега? Дървесината, която е във въпросното насъждение, от 2014 година края паднала. Най-лошо качество. Проблема обаче не е само за дядо Асен, проблема е за всички хора от Забърдо, защото няма позволителни. А сега, ето тук ще влезна между хората. Добро утро, благодаря ви, че дойдохте толкова утро. Рано. Имате ли вие дърва? Абе, вчера ги докарах с голям зор. Откъде? От билото, границата между Забърдо и Михалково. Ако идите, да видите, още са на пътя, още не съм ги прибрал. Доколкото разбрах, господин кмета, отивам при кмета на Забърдо, дори общината няма дърва, освен хората. Така ли е? Ми да, общината нямаме, детската градина няма, те майките, значи събират дърва от тях да носят. При условие, нека да ни кажат, кажете ни, в детската градина няма дърва и какво сте правили за децата? В детската градина събирахме от всички къщи, всички майки да носим дърва в детската, защото нямаха с какво да се топлят децата. Нормално ли е това? Не. Колко дърва занесохте? Ние около кубик. Добре, връщам се обратно при господин Фурлански. Господин Фурлански, какви по-така големи бракониери, да кажем, сте хващали? Хващали ли сте? В Родопите ситуацията е нормална. Имаме много разрешени насъждения, в които могат да се добива дървесина. Само тази година имаме 5000 насъждения, които са за принудителни санитарни сечи. Колко бракониери сте хванали?
санитарния минимум. Много малко хора. Хората задоволени ли са, те не правят нарушения. Това не е стремежа. И този ли е най-големия браконьер? Тук нито е установена каква му е вината, дали въобще е виновен човека. Като приключат органите на МВР, дължни сме да ги информираме. Инспекторите са проверявали внесеното от общината план извлечение. Няма сигнал, няма нищо. Те отиват да си свършат работата, да дадем утвърждаване на това, което е предложено от тях, и се натъкват, че са отрязани дърва. Които дърва са там, няма кражба, няма абсолютно нищо. И която гора е общинска. Добре, обаче знам, че кмета на селото неведнъж е ставал свидетел на браконьерство и алармира, така ли? Ми да, аз казвам, че от 96-та година, откак съм кмет, сигурно половината дълг на България може да платим с крадения дървен материал. И обаче то, говорим за трупи, значи ви кажа друг случай. Вододайна зона, която дава да сече. Вододайна зона, значи ние след 10 години няма да имаме и вода. Тоест, вие сте виждали хора, които... Тук имаше един случай, хванаха едни горски, хванаха 26 000 лева за употреби за една седмица. А този човек разсипаха му живота. Това е нормално ли? Каква държава сме? Аз не знам. Аз пак ви казвам, има вододайна зона, която се сече. След 10 години няма да имаме и вода. А искам да кажа, че на територията на Забърда има 15 000 кубика сигурно паднала суха маса, която ние няма как да изчистим, и до година пак ще искаме сигурно помощ от държавата, защото няма кой да изчисти тая. Ето такива като баясин. Това господин Фурлански е направил във вашата нива, дето се казва камък. Това е в далечното минало, е било това нещо, което казва кмета. Да, имало такива констатации, служителите са наказани, уволнени и така нататък. Вододайни зони. Те са под специален режим на ползване. Казва, че и в момента се секат трупи, хората има контрабанда, а не се хващат големите. Не мисля, че има такова нещо. Това, което казва, нека да бъде конкретен. Има си телефони, където се подават тези сигнали. Нямаме такава информация. Всичко е нормално. Това е било отдавна. Той кмета е тук, нека да каже кога е било това нещо. Колеги, само ако ми позволите, кмета на Чепелара е тук. Госпожо, защо се забавихте с разрешителните и оставихте тези хора без дърва? Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Искам само да кажа, че в община Чепеларе проблема е следния. Липсва структурно звено по член 181 от Закона за горите. По-кратко, ако може. 29 септември сте подали документа. Защо чак тогава и се стигна до актове на хора? Това искам да обясня. Ние нямаме служители, които да работят, и поетапно сме сключили договор с лесоинженер, който да изработва план извадка. Проблема идва от там, че заплатите, които общината може да осигури, са много по-ниски от това, което дава държавата за такива специалисти, и липсата на специалисти в община Чепеларе. Явно проблемите са сериозни. Това е, колеги, за сега от нас. Правовата държава в действие. Анелия Веселинова в разказ за един 78-годишен, разследван за браконьерство. Благодарим ти. Сега